Най-после, брат! Най-после живея тук, където снимам. Нищо, че сградата няма акт 16 и все още съм единствения живущ. Мога да правя партита за 2000 души. Замислих си, че до сега не съм те карал абсолютно умишлено да изпитваш кринч, уважаеми зрителю. На помощ ми се притекоха две гурута на кринджа. Две истински сензации, закърмени с тънък английски хумор. Два извора, които знаят как да станат реки. Два балкански лъва на хай-лайф шоу бизнеса. В титаничен сблъсък, чийто победител ще определите единствено и само вие, пред вас ще се изправят в левия ъгъл момчето от народа, ходещият майтап, повелителят на скуката, Дарко! Десния гъл ще видите жадният за рейтинг, учителят на Кевин Харт и Габриел Иглесиас, детонаторът на еднообразието, Звезделин! Истина съм актьорин, че си загубя гласа. Време е да изберем заедно единственият и неповторим, the one and only, the master of disaster, господар на кринджа. Майтапите на Дарко! Тръпки ме побиха. Ао, брато, какви ефекти! Ао, брато, какви ефекти! Ао, брато, какви ефекти! Факерът на българския монтаж. Един път! Хозяр! Тук само като влиза през тази врата и си едно влиза в помещението и казва: тук съм да бия майки. Точно влезе и веднага се върна обаче. Добре залъгваш противника, Дарко. Мислиш ход напред. Майтапите на Дарко. Седма част. Седма част? Аз още на интрото тук стържа с ногти. Ако изгледам 7 часа, направо ще искам лоботомия. Случка в лекарски кабинет. Лекарски. Това е или Монтана, или Враца, или Мездра. Кое е от всичките? Докторе, от известно време с мен се случват много странни неща. А, да, брат, що да не си облечен като на постера отзад? Що да променяме дрехите? Трябва да наложим една визия. Малко като анимационните герои. Винаги, по всяко време, с един чип дрехи. Квото и да хвана в ръце, се съчупи. Хвана чаша, чупи и съдръжката. Седам на стола, чупи със стола. Обличам с сакото, късат му са копчета. Това копчета, ама толкова ми се забива гата. Ходи си по листа и само копчета. Късат и са копчета. Късат и са копчета. Късат и са копчета. Късат му са копчета. Е, добре де. Аз с какво мога да ти помогна? Абе, докторе, от няколко дена не сме едия да се изпикая. Какъв ляв прав от Дарко! Не съм очаквал да започне толкова ударно, вече ми пулсира главата тук. Среща са две бабички на пазара и едната пита другата: ама, Маро, що са ти тия 5 кила боб, ма? И как що, ма? С него ще си решавам отоплителния въпрос. И по какъв начин, ма? И как, по какъв, ма? Ще минавам на газово отопление. Браво, брат! Уби ги! Млад войник се обърнал към ротния си. А, господин лейтенант, а може ли... Тук, понеже смешката е по-дълга и трябва да я чете под екрана сега, няма как наведнъж, не става! А сега ще видите продължението на смешката. Тая седмица да ме пуснете в градска отпуска. За какво ти е тази градска отпуска? Не искам да си купя дипломатическо куфърче. Де са видело глупак с дипломатическо куфърче, бе? Ти мене си ме виждал с такова? Един вид той е глупак! Воу! Видя ли това? West Coast, motherfucker! Ice is long, she can sacrifice virgins to, Майтапите на Дарко!
Е, не! Той излиза на кадан, това е пълния бадас, брато! Той просто ги начупи и си тръгва като победител сега! А така, затвори моето момче да не става течение. Изключителна игра. Но моментът на истината настъпва, защото на ринга излиза звяра от Хуморландия. Злезе! Лин! Звезден смях са звездени! Ама не се съмняваме, че е голям смях. Направо настръхваме всички. Един нашенец цяла нощ гледал телевизия, бил, крещял и накрая сутринта прегранал. Отишъл при семейния лекар, позвонил на братата, обаче нещешни отваря съпругата му. А мъжът казва: прощавайте, тук ли е лекаря? Жената се оглежда и казва: няма го, няма го, влизайте. Какъв е този смях? Тук се дерат, се едно раждат. В центъра на столицата млада, красива, с пищни форми дама е регулировчик. Ще ти окажа на надпис език, братле. Показваш ми, играеш финала и ми демонстрираш намеренията. Указва пътя на движещите се автомобили. Към нея се приближава едно цигане, гледа в захлас цели 5 минути и накрая възкликва: ама како? За какво ги махаш ти ръце на ляво на дясно, а ти какво правиш? Давам път, моето момче. Их, ма како? Дай ми на мен един път, ма! То пък една хубава смешка да няма тука, брат. Само някакви п***ти тъпотиите. Ай, стигни са малко, ей, затова си безработен. Две, продължавай да реагираш. Може ли такова нещо, бе, Георги? Може ли такова нещо, бе, Георги? Не, не може. На 16 години, откак сме женени, 8 деца те родих и един аборт направи. А ти не ме обичаш, що, бе, Георги? Кувшика на горния етаж винкът си бил голем муфлю. Ми така на едно цвете не си ми подарил. А признай си, що не ме обичаш? Слушай, ма, се стои с жестата панарба от горния етаж. Как така да те обичам? Що за глупости? Аз те обичам много повече, отколкото ти обичаш да кислиш пред телевизора. Това дали не е смешка? Това е абсолютно нормален разговор. Що не ме обичаш? Обичам те повече, отколкото ти обичаш да кислиш пред телевизора. Това е нормален разговор. Дишай. Издишай. Ако мислите, че Дарко трябва да е господар на кринджа, напишете Дарко господар в коментарите. Ако искате Звезделин да е господар на кринджа, напишете в коментарите Звезделин господар. Стефан Попов, чефо съм в Инстаграм, чакам ви. Чефо съм в Фейсбук, чакам ви. Сабскрайб! Е, само... така, сабскрайбч! Лекичко! За Бог да прост! За мен беше чест, маняци! Моят кринч, той е. Майтапите на Дарко! Кой пак се дере така? Кой?